Здравейте и добре дошли в каналът ми. Аз съм Бистра и в днешното видео ще ви споделя ефектите, които се получиха след моето отслабване. Плюсовете и минусите на това бързо отслабване. Там искам да отбележа и да подчертая, че говорим за бързото отслабване и какво може да се случи тогава. Ами нека да започваме. Първото нещо, на което ще отделя едно по-голямо внимание, това е отпускането на кожата. Сега, когато сте били доста дълго време в едни повече килограми, аз съм била бременна преди 3 години, но да речем от 6-тия месец на бременността съм започнала да трупам едни килограми, което разпъва коремът ми. След което раждам, колкото може се свива от това, че бебето вече не е в корема. И оттам нататък всичко останало си остава в тази форма, която е пъти по-голяма от това, което съм била преди да родя. И така 3 години аз изкарвам с това по-разпънато тяло. След което преди няколко месеца, преди 3 месеца, аз реших да отслабна. С тези от вас, които не са гледали видеото за историята ми как отслабнах тук за няколко месеца, ще ви оставя линк в десния горен ъгъл. Това, което се случи, е, че аз отслабнах за 2 месеца и половина с 7-8 кг. В последствие кожата леко се отпуска. Дали е станало, защото просто наистина си я има тази обем от кожа, която няма къде да отиде, и дали ще се прибере с времето, не се знае, но ви споделям 1 месец след отслабването как изглеждат нещата. Ще ви предоставя снимка на мен, когато се наведа напред. Когато съм изправена, всичко изглежда много изпънато, много подредено, но примерно когато реша да правя румънска тяга, и тогава се поглеждам към корема и виждам как така леко се набъртъчква. И на някакви други места така се пощипвам, се хващам и виждам, че кожата не е така еластична и стегната, както е била преди. Това нещо е доста неприятно, особено ако сте се свикнали винаги да сте така доста стегначи. Може да се получи, ако просто вие по принцип не сте достатъчно така с хубава еластичност на кожата, нямате достатъчно колаген в кожата, и съответно при едно бързо отслабване. Тогава могат да се получат изтрии. При мен не са се получили, но има такава вероятност. Затова аз ви призовавам просто да намалите степента на отслабване, да не е толкова бързо, за да има възможност тази кожа все пак да се приспособява към новият обем на тялото. Това, което може да направите, за да се предпазите все пак доколкото е възможно спрямо вашето тяло, вие все пак трябва да вземете предвид тези фактори, като еластичност на кожа, като колаген, който имате, като това колко дълго преди това сте били този обем от тялото, което сте имали преди. Това, което ви съветвам, е да направите каквото е по вашите сили. Може да ходите на процедури, които са за стягане, все пак там използват различни технологии, някъде примерно се третират с някаква машина, някъде може да идете на някакъв ръчен масаж, може и вие да си правите масаж с някакъв масажор в домашни условия. Може да се закупите някакъв лосьон, гел, някакво масажно средство, с което да си все пак стимулирате по някакъв начин циркулацията на кръв и да има повече движение. Може да пиете повече вода и най-вече да спортувате, защото спорта определено помага при прибирането на самото тяло. Така че това са нещата, на които трябва да наблегнете, за да минимизирате шанса все пак и вашата кожа по някакъв начин да се отпусне или така да изглежда в този вид. Знам, че е неприятно, но вие сами избирате дали искате да сте по-обемни и с повече плът около вас, или да сте по-прибрани, но съответно с малко повече кожа. Искам да ви оставя долу в описанието един линк към едно видео, което гледах на момиче, което е било доста пълно преди.
и съответно е отслабнало доста и е станала доста слабичка, като при нея нещата наистина така са по-фрапантни. Като цяло, като я погледнете, виждате, че това е едно слабо момиче, но в едно видео много хубаво разказва, и точно това видео ще ви оставя, как кожата и на кои места точно е в повече. На корема е най-видимо и най-неприятно, но това е, когато много дълго време сте били с много килограми и после станете в това малко тяло, няма къде да отиде тази кожа. Наистина, когато е много, няма друг вариант. Най-вероятно при нея също вариантът ще бъде оперативен. Но въпреки това не е толкова зле и човек се чувства много по-добре и много по-лек, когато е отслабен. Не се притеснявайте от това отслабване, просто го приемете, че това е нещо, което може да се случи, и вземете съответните мерки, които са по вашите възможности. Второто нещо, което така е лек негатив, което може да се случи, това е да ви хлътне, така да ви поотслабне доста лицето и да се получат сенки под очите. Сега, моето обяснение за това, защо може да ви се случи това е: първо, да, вие като отслабвате, съответно и лицето ви ще отслабне, да, тези бузки, тук е може би и двойната брадичка и тя ще изчезне, но когато намаляте обема на калориите, вие намаляте и количеството на витамини, минерали и всички там хранителни вещества, които може да добавите към организма си. Съответно, лицето ви, така като едно отражение на вас, показва много хубаво, че нещо все пак липсва. Аз не съм се притеснила от това, защото знаех, че все пак отслабвам и най-вероятно нещо някъде не мога да оцеля къде ми липсва, но в момента, в който започнете да се храните на поддържащи калории, нещата ще се попълнят. И все пак, нали, е много по-хубаво едно лице, което е така по-оформено, което тук линията на брадичката е оформена, а не така пухкаво и бухнало от всякъде. За това, което може да направите, като да си помогнете, е, примерно, аз съм си купила гуаша камък, ще го покажа тук. С него съм намерила една 5-минутна рутина, която си я изпълнявам сутрин и вечер, ако имам време. Просто е така, малко така връща кръвта в лицето, защото стимулираме кръвообращението на лицето и по този начин то изглежда по-здраво, по-сияйно. Така прави един много по-хубав контур. И може да пиете просто повече вода и съответно да обърнете специално внимание на подбора ви на храна, и ако можете така да следите, ако е направен от някой сертифициран специалист, от някой, който разбира от хранене и може да ви изготви режимът. Той ще се съобрази с всички витамини и минерали, които са необходими в вашия хранителен режим, за да нямате липси и недостиг на нещо и за да изглеждате възможно най-здрави. Загуба на мазнини в горната част. Като горната част, тук имаме предвид от гърдите нагоре. За корема вече стана въпрос, разбрахте какво може да се случи там. Сега, това, което се случва е, че хората, като ви погледнат, те веднага разбират, че вие сте отслабнали, Оля много си хлътнала тук, те започват да виждат костите, които се подават под кожата ви, но това не би трябвало да ви смущава, защото реално една голяма част от костната ни структура все пак е забележима. И това, което ще се случи е, че и гърдите ви съответно ще така поотслабнат, ще загубят техния обем, който е бил преди да започнете да диетуват. Това ще депресира много жени и така не е приятно за никой. Да, обемът се намалява, съответно леко и увисват гърдите, но вие все пак сте избрали да отслабвате, защото нещо ви тежи, нещо ви пречи. Това със сигурност не са били гърдите, но така или иначе от общата картина и от тях
се намаля мазнината. Това, което може да направите, няма какво да казваме защо сте отслабнали, мерките, които може да вземете. Първо, още докато отслабвате, отново може да се мажете с някакви стягащи кремове, гелове. Ако има някакъв шанс те да помогнат да допринесат за намаляването на това увисване, чудесно може да се направи. Другото, което може да направите обаче най-практично, след като вече сте отслабнали, е просто да отидете в магазина и да си купите сутиен във вашия размер. Когато забременях и взех така да нараствам, гърдите ми се оголемиха и аз просто исках да се чувствам добре. Сутиените, старите просто ми бяха малки, не се чувствах добре, а за първи път в живота си имах толкова така голям бюст, така че предпочетох да отида да си купя сутиени, независимо, че ще ги нося само няколко месеца, но просто да ме кара да се чувствам добре. Същото е и в момента с отслабването. Намаляте обема и изведнъж започвате да виждате как ви хлопа чашката на сутиена и това е по-грозната част. Вие в по-голямата част от деня прекарвате с сутиен. Този сутиен трябва да ви поддържа и да ви кара да се чувствате добре. Отидете и си купете нови сутиени, които да подхождат на новите ви гърди. Поне да знаете, че облечени се чувствате комфортно. Другото нещо, което може да направите, е да правите упражнения за гърди. Ето ще ви покажа няколко упражнения, които намерих така в интернет пространството, които смятам, че ще направят така, че доколкото е възможно с ваши собствени усилия да повдигнете нещата, просто вие да знаете, че сте направили максималното, за да повдигнете гърдите си. Оттам нататък на вас ви остава да се приемете такива каквито сте, защото това е положението и няма да стане друго, или да се подложите на някаква оперативна манипулация, като повдигане на бюста. Една част от жените, които са раждат, са се подложили на повдигане на гърдите или на увеличаване на бюст. Има и някаква комбинация между увеличаване и повдигане, като първо ги повдигат, една операция е това, и после ви добавят кубиците, които сте преценили. Сега като човек, който преди години е искал да се сложи така по-големи гърди, бих ви казала, че в дата днешна това ми се струва абсолютно излишно. И сега ще ви обърна тук една малка скоба, ще сложа за тези от вас, които все пак се интересуват от тази тема за увеличаване на гърдите. Ако вие сте жена, която може да поема повече внимание, която обича така да е забелязвана, която се чувства добре, като по-късно е секси, така с деколтета, с забележими извивки и всичко, то тогава най-вероятно увеличаването на бюста за вас ще е подходящо и вие наистина ще се чувствате добре. Но ако сте жена, която е по-свита, по-срамежлива дори, ако начинът ви на живот, примерно, не предполага такова афиширане и показване на бюст, например, дори ако обичате да правите пилатес и йога, самото лягане върху изкуствените гърди не е комфортно и това го казват много жени, които са се подлагали на това и дори някои от тях са отстранили имплантите, точно защото не се чувстват добре в ежедневните неща, които те обичат да правят, но с този бюст не им е комфортно. Така че вие си преценете какво да направите. От друга страна, повдигането според мен е нещо много подходящо за тези от нас, които сме раждали и искаме да върнем времето назад, а и да поправим щетите, които са нанесени след едно раждане. Аз обаче си имам и една допълнителна мисъл, която е, че ако пък смятате да имате второ дете, то най-добре изчакайте да се ремонтира всичко, което се е случило по време на двете раждания, кърмения и така нататък. Толкова за гърдите, разбрахте какви са ви опциите, но просто наистина опитайте се да се приемете и си купете някакви сутиени. Това със сигурност поне малко ще поправи щетите. И сега да ви кажа някои от ползите, които аз видях след отслабването, които най-вероятно много от вас също са видяли и които всеки си има негов поглед на това какво му е помогнало, но сега ще ви споделя моите. На първо място дрехите започнаха да стоят много по-добре.
Ами, поглеждаш се в огледалото, нищо не ти тежи, закопчаваш си копчетата спокойно, дънките, които бях се отказала от дънки, защото когато коремът ви е мек и така имате излишни килограми, когато закопчеете копчетата, тук се получава едно прищипване, изобщо не изглежда много така атрактивно дънки с корем. Сега като гледам всички ми стари мои дрехи, които съм ги имала от по-слабия период, сега ми стават, комфортни са ми, дори на ръцете, където мислех, че не съм отслабнала чак толкова, но яките, които са ми били по ръцете, сега пак са ми свободни и се чувствам наистина добре в новите си стари дрехи. Започнах да се движа повече. Осъзнато си планирам движенията и си създавам си сама ситуации, в които да се движа и да ходя повече, защото иначе при това, което предстои по-студените месеци, най-вероятно с кола ще е много по-лесно, но от нас се зависи да си инициираме активностите, така че това е един полезен навик, който придобих. Друг полезен навик са многото рецепти, които робих, за да си разнообразявам храненето, за да търся по-здравословни алтернативи, по-вкусни и по-интересни. И сега в момента, например, имам много повече идеи за закуски. И така, когато отворя сутрин хладилника, винаги мога да се сетя за нещо здравословно, което да хапна, което си е голям плюс, за да поддържаш тези килограми, които си стигнал. Има едни невидими ползи, които повечето от нас не отразяват, но при дълго ходене не се запъвтявам така, не се уморявам. Също така си направих една голяма услуга на костите и ставите, защото 10 кг наистина са доста. 9, в момента са 9, но има още 1-2 за сваляне. Все пак 2 торби с по 5 кг тежести в тях е доста, така че аз съм се освободила от това и съм си помогнала на тяло. Вчера, например, се запознах с един човек, докато се разхождах в парка. Той се разхождаше кученцето, аз си правих така обиколките, ходейки. И той сподели, че е отслабнал с 70 кг, като това е едно човешко тегло и той го е носил доста дълго време. Самият той сподели, че е ходил на няколко дебелариума, където изобщо не е можал да се справи с това. Каза, че при доктор Емилова е пил най-скъпият чай. Разбирайте, че дни наред, на седмици е карал само на чай и ябълки, е платил 1000 левове, след което килограмите отново са се върнали, като се е прибрал. И той сподели, че всичко е в начинът на живот. Просто това трябва да стане начин на живот. Той е намерил вариант, в който всеки ден да се движи и това да си му стане навик. Има си определени километри, които трябва да си навърчи, след което да се храни съобразно и това е. Опитал е с хапче, опитал е с дебелариуми, но нищо не е помогнало, а това е влияло изобщо на качеството му на живот. Човека дори не е можел да спи, да се завърта. Просто всичко се товари. Сърцето ви се налага да изпомпва толкова повече кръв, защото това цялото тяло трябва да бъде захранено. От нас като цяло се зависи какво ще направим с телата си и как ще се погрижим за тях. Ами това беше от днешното видео. Надявам се да ви е харесало, да ви е било полезно и някои от нещата, които ви казах като превентивни мерки, да ви помогнат в бъдещото ви отслабване. Толкова от мен за сега. Чао! Ще се видим в следващото ми видео.